Здравейте, днес е 15 юли 2019. Ще погледнем пак прасковата, която ми беше падена за Спрингбеле. Но вече 15 дни след Спрингбелето още не е чисто зрява. С жълта вътрешност. Вече блъгне, има ароматна праскова. Ето какви са по форма. Няколко дена ще ги оберем и вече ще разбереме що за вкус имат.